Преди няколко месеца попаднах на трейлера на филма "Те ще те убият" и още тогава си казах, че този филм трябва да го гледам на кино като излезе. Но слава богу не го направих, защото филма се оказа по-лош от моите очаквания. Но все пак той става за едно гледане и има някои хубави неща, които мога да кажа за него. Но преди това нека да започнем първо с сюжетът. Филмът разказва за бивша затворничка, която приема работа като чистачка в луксозна сграда в Ню Йорк, като целта е да открие изчезналата си сестра. Скоро обаче тя разбира, че богатите обитатели на тази сграда крият чудовищна тайна – сатанински култ, който принася хора в жертва. Заклещена вътре за една нощ на ужасите, тя трябва да се бори етаж по етаж, ако иска да оцелее и да спаси сестра си. Предполагам, сюжетът не ви звучи чак толкова интересен. Сега ще ви кажа кое е най-интересното в този филм. А именно, че точно в тази една нощ, в която тя трябва да се бори за своето оцеляване и да спаси сестра си, тя всъщност трябва да избие всички обитатели в хотела. Като още в началото на филма тя го прави, но за нейно най-голямо очудване разбира, че те са безсмъртни, че те не могат просто да умрат. Стреля ги, коли ги, използва всякакви различни методи, но те се възстановяват само след минути. Това е което най-много ме грабна в този филм. На пръв поглед историята звучи скучно, но след като разбереш детайли, тя наистина се превръща в шедьовър. Но ето, че идва момента, в който ще ви кажа и за нещата, които не ми харесаха във филма. Това са тези неща, които наистина адски много ме разочароваха във филма. Но преди това следва най-скучната част в това видео. А именно частта, в която ще ви кажа, че каналът ми е демонетизиран, че не получавам абсолютно никакви приходи и това е причината, поради която започнах да качвам по-рядко в канала. Затова ако някой иска да удари едно рамо и да подпомогне съществуването на каналът ми, може да го направи като сканира ето този QR код и направи едно скромно дарение. Това е пожелание. Аз съм длъжен да го кажа, защото ако не го направя, няма как да го знаете. Та така, кои неща не ми харесаха във филма? На първо място, това е начинът на заснемане. Използвали са наистина доста странен ъгъл на снимане. Опитали са се един вид се едно да заснемат Джон Уик, ама като филм на ужасите. Наистина ми изгледаше точно на този филм. Второто нещо е, че на места филмът ми изгледаше заснет все едно с GoPro от първо лице. И то доста непрофесионално. Другото нещо, което не ми хареса и същевременно на места пък се оказа доста добре направено, това са ефектите. По време на някои от убийствата във филма, или така наречените кървави сцени, филмът изглеждаше все едно направено от група деца. Толкова непрофесионално, толкова аматьорски и толкова зле изглеждащи ефекти рядко се виждат в последно време. В същото време, малко по-късно, след около 10 на минути във филма, подобни сцени са направени абсолютно професионално и както трябва и даже затминават много холивудски заглавия. Просто не можах да си го обясня как в един момент филма изглежда толкова зле, а в друг перфектно изпипан. Ако трябва да дам крайна оценка на този филм, аз му давам 5 от 10. Ако не бяха ефектите и начинът, по който е заснет филма, бих му дал доста по-висока оценка, но това наистина го дърпа надолу. Както казах, историята на мен адски много ми хареса и затова в крайна сметка аз ви препоръчвам да гледате този филм. На някой от вас може да им хареса. Надявам се днешното видео да ви е харесало, скъпи приятели. Ако е така, не забравяйте да му оставите по един мощен палец нагоре в подкрепа, да се абонирате с камбанка, за да не изпускате бъдещите ми видеа. И както казах преди малко, ако имате възможност и искате да помогнете на този канал да остане в YouTube, използвайте ето този QR код. Това беше всичко за днес. Чао и до скоро!